Бачковския манастир. Потегляме с Петър от Бачковския манастир посока Черната скала. Това ще е маршрута за днес. Буквално сме паркирали долу на паркинга на манастира. Пътеката започва малко над Бачковския манастир. Уникално. Три градуса. Всичко е скреш. Слънце! Да. So far so good. Много е яко тук. Доста мокро. Яко. Ти що влезна вътре, бе? Хайде си оттам. Излези бързо. Бързо, бързо, бързо. Гледам съм да как се цокна, бати. Ама излези, сега ще се тръсне, нали знаеш? Губчо, губчо. Този район. Много паракли си ли? Да, тук има трябва някакви. Но то е яко забито, гледай. Ама паракли са много як. Вау! А язмо е това. Гледай какви печици. Абе, тук се едно сме в Game of Thrones. Жестоко. Ще хвърлиме стотинки сега. След аязмото потегляме за кратка разходка към пещерата. Тук пише 50 метра. Някъде насам. Вероятно в тия скали. Паракли са е горе. Game of Thrones яко. Нашия смел другар, кученцето, и той идва с нас. Гати му си скалата.
Тук трябва доста наведен да се движи човек. Не си поплюват хората тук. Трудно се описват тия места с думи. Просто трябва да го видиш. Минастирите. Има маркировка, но е реално страшно дере с много камъни. По пистата неприятно за ходене. През дерето, ама много камъняк. Бавно се ходи, да. Просто... бати. Тук има и въже. Добре, има още едни метални този каква и после ляво ни отдиха. Тия места, тия въобще не е много. Доста е мокро, това е проблемното. Комбо Icefall. Тази си е вече височка стълба. Бъженци има тук. Също след каньонинга следва широка част есенна, покрита с листа. Пешо твърди, че до хижата има около час и половина. В момента сме качили 350 и 60 метра до елевация. Намираме се на 720 метра от морска височина. Температурата е, може би, 4 градуса 5. Доста каменисто. Опа. Ще се хлъзна на тия камъняци.
Жалко, че на GoPro не мога да прецениш дали е стръмно или не. Сигурно изглежда равно. А колко според тебе тук е наклона като проценти? 40 градуса. 40 поне. Даже като гледам горе, отива към 50. О, тук е за щеки. За щеки, да, защото се... от това как ще го слеземе, бе? А? Как ще го създаде, това не ми е ясно. И на мене. Още не сме го тръгнали Баира. Наклона рязко става 50 градуса. Е там. Еба. На слизане ще се бедства яко. Просто много е ситнеш, румляк. И с тия листа и камъняци. Къде по брутални ули. Мечтавам за слънце, което и сега ще се покаже най-вероятно. Ето го. Ето го. Велико. Най-накрая малко слънчево изложение. Доста странно и песно отстрани. Това слънце така 12 часа и ще е високо. И това часо на връщане се скри зад този Филипак и пак ще го кажа. Пак ще едем бахората? Да. Набиваме се все по-дълбоко и по-дълбоко. В това дере. Опа. Я да видим какво има тук. О, нищичко. Жалко. Значи ако някой изпадне в беда, тук не може да си помогне. Почваме да подсичаме сега съседния склон. Още малко остана. Тук изведнъж рязко се превърна гората в иглолисна. Да. Странно, но се случи. Изкуствено залесяване, казва Петър. Родопите. Експерта по залесяване. Той ще обсува, че сме бати катерачите. С два пъти ходене на лекови скали за цялата година. Сняг. И един път на комините, айде. Едно безкрайно подсичане на този склон тече. Кипи. Табелка тук ни се появи. Става се по-заскрежено около нас. Има ли още много до разклонението? Какво? Около километър ли? И после с 90 До разклонението? Да. Ти се баваш. Ма ние вървим от половин час, бе. Объркахме пътя. Да се наложи да се връщаме. Ето виж, тук има своеобразни камъчета. И пътека. Тук. Няма край. Значи най-вероятно след онзи хълм отсреща е разклона. За спомен на Бойка Риоклиева. Не, оттам върви пътека. Да, но и от тук може. Чуваш ли?
Ето тук ще се събере с нея. Според мен. Сега го сметнахме. Вече почти 3 часа и кусор вървиме към тая хижа. Се окаже, че хич не е лесен пътя. Маршрутът си е тегъв като цяло. Ето така приключва преходът ни в едно поле в нищото. Нито стигнахме до хижата, нито до който да било връх. Просто установихме, че времето не ни стига за нищо. И ще се прибираме по челници. По ния тесноти и там. И хлъзгави дерета. Класици. Това някакъв орел се чува, видиш ли го? Сега представиш си да ни нападна този орел.